Последните години толкова време бе загубено в тази посока. Видя се, че с не чак толкова големи усилия организаторите могат да предложат наистина добри условия за спортисти и гости. С номер 2 Еркан Казас и неговият навигатор Бакан Чокуклари с автомобил Subaru Impreza VRC. Това бе най-сериозният екипаж, съперник на нашите изкусни майстори. Още от първия ден Еркан Казас много майсторски поведе машината. Той бе най-икономичен по тези дълги прави и завоите в Сливенския Балкан с общо време от 2 часа 5 минути 45 секунди и 2 десети. Турческият екипаж стигна до победата в състезанието. Казас натрупа аванс през първия ден, който много мъдро съхрани във втората част на състезанието. Много съм доволен от този си успех. Победата ми в Сливен бе важна крачка в цялостната стратегия на нашия екип за годината. Отлична бе организацията. Изобщо тук в Сливен се чувствах много комфортно. Очаквам с интерес и други състезания у вас, в които ще участвам. Вашите пилоти са много качествени спортисти, но изглежда им липсва материална част, за да покажат истинските си възможности. Това каза Еркан Казас, победителят в Рали Сосър Сливен тази година пред камерата на Супермотор Спорт. Един от големите фаворити, Илия Царски, празнуваше в деня на старта своя рожден ден. Нямаше обаче късмет Царски, тъй като след втората скоростна отсечка неговият Ford Escort VRC получи повреда в двигателя и братята Царски трябваше да напуснат състезанието. С пообехтелия си Ford Escort с номер 6 Тихомир Златков и навигаторката Констанца Томова бяха решили да търсят максимума и на своите възможности, и на този вече доста стар автомобил от група А. Тихомир подходи стратегически към надпреварата. През първия ден в огромната жега той реши да щади машината, натрупа закъснение. Във втория ден атакува, но вече не му стигнаха силите, за да може да навакса пропуснатото. След като видяха след 2/3 от състезанието, че нямат шанс да изместят екипажите пред тях, Тихомир Златков и неговата навигаторка заложиха на разумната езда и по този начин мястото им в челната тройка бе осигурено. Трета позиция в крайното класиране с закъснение от 3 минути 10 секунди и 7 десети. Златков остана верен на своята традиция да бъде максимално икономичен в стремежа си за прецизно преодоляване на скоростните отсечки, но машината вече е доста възрастна. Николай Златков и Виолета Николчева седнаха зад волана на този автомобил Toyota Celica GT4. Николай Златков при развоя на състезанието се превърна в най-сериозния конкурент на Еркан Казас. В първия ден българинът натрупа закъснение някъде от около 20-25 секунди. Опита се да атакува през втория ден, но силите му не стигнаха, въпреки че Златков се опита да води тази Тойота и атрактивно в Сливенския Балкан. За закъснение от 1 минута и 8 десети Николай Златков и навигаторката Виолета Николчева останаха втори в генералното класиране. Николай Златков е един от големите фаворити в битката за нашият републикански шампионат. Той разчита, че този автомобил ще бъде на негово разположение и в оставащите 2 кръга до края на борбата, ралитата Стари столици край Шумен и Юрали в Югославия. С турския пилот ли е голямата битка или с тази наистина изнорителна жега? И с двамата. Май с жегата е по-голяма битката, по-тежка. Иван Маринов, представителят на Сливенската автомобилна школа, зад волана на това Mitsubishi Lancer Evolution 5. Кола от група N, познава от всички участници най-добре трасетата. Той си бе дал ясна сметка, че качествата на неговата машина не позволяват да се бори с далеч по-расовите автомобили. Заложи на сигурната и точна езда Иван Маринов и не сбърка. С закъснение от 6 минути 10 секунди 1 десета Маринов се нареди 4-ти в генералното класиране и уверено и през този сезон нашият сливенски пилот върви към нова титла в група N. Няма просто кой да
наруши неговото спокойствие на върха на класирането в тази група. Зрителите може би очакваха от него и малко по-голяма доза риск. Нито за миг обаче Иван Маринов не пожела да залага на атракцията и на неразумните действия по трасето и разбира се всичко това бе оправдано. Димитър Илиев през тази седмица празнува 25-ият си рожден ден. Честито, Митко! Той обаче нямаше шанс по време на рали Сосър Сливен с неговото Peugeot 306 Maxi. Митко показа най-добро време на първата скоростна отсечка, но във второто скоростно изпитание Peugeot-то изневери. Ще разберете защо. Тук Димитър Илиев бе достатъчно бърз, но тук вече в края на втория скоростен етап виждате колко по-бавна е неговата машина. Ето защо. От голям фаворит в ралито Димитър Илиев се превърна в голям неудачник. Какво стана, Митко? Ами на втората скоростна отсечка се откъсна предния мост от към носача, от дясната страна. И завърших отсечката с надеждата, че ще може нещо да се оправи. Дори през отсечката не знаех какво е станало точно. Но тук, като дойдох в сервизната зона и механиците установиха, че няма да мога да се реши проблема. Този автомобил дойде в последния момент. Чия е вината за дефекта? Дефекта, по-моему, не може да бъде установен. Не може да има виновен. Това е умора на материала. И се е скъсало, просто му е дошло времето. Колата действително дойде в последния момент. Имали са някакви проблеми на границата, не са ги пускали. Ето го и екипажът, пилот Крум Дончев и навигатор Румен Манолов. Младият наш състезател положи всички усилия, за да се представи в добра светлина. Мал шанс обаче споходи двамата състезатели зад волана на това Peugeot. В първия ден те спукаха гума в средата на дистанцията и загубиха 7 минути. В края на деня се скъса и жилото на газта и така Крум Дончев и Румен Манолов, които украсяваха с присъствието си на преварата в Сливенския Балкан, трябваше да напуснат борбата. Сигурен съм обаче, че това младо талантливо момче още в следващите състезания и в следващите сезони ще покаже израстване. Наистина машината му не е чак толкова конкурентно способна, но Крум и неговият известен баща Георги Дончев имат амбиции постепенно да се върви към по-добра класа, а не да форсират нещата, така че на този етап този автомобил е напълно достатъчен за Крум Дончев. Още един турски екипаж, пилот Али Ерсин и навигатор Ахмет Йорур с Мицубиши Карисма. Тези състезатели не запомнихме с нищо, кой знае колко атрактивно. Пето място за тях в генералното класиране с закъснение от 16 минути 1 секунда и 6 десети. Общо взето вторият турски екипаж, който се представи на Сосър Сливен, не очарова. Изглежда Али Ерсин не искаше нито за миг да рискува и си бе поставил само една цел да завърши надпреварата. Стигаме и до най-добрия български пилот при автомобилите Лада, зоографина на завоите Димитър Георгиев. Във втора поредна година той изглежда много миролюбив в това състезание и тази година бе така. Димитър Георгиев бе дошъл в Сливенския Балкан с автомобила си, който използва за планински надпревари и за писта. Не е успял да направи своята ралиджийка, както той се изразява. Виждате и на този десен завой малко след старта на скоростен пробег Бяла. Той имаше проблеми с скоростната кутия и това не му позволи да бъде максимално агресивен. Забелязва се едно милостиво поведение на Димитър Георгиев в тези ралита към съперниците. Той остана 8-ми в генералното подреждане с закъснение от 18 минути и 16 секунди. Стоян Апостолов 6-ти в крайното класиране с закъснение от 16 минути 41 секунда и 4 десети. Апостолов показа равномерна езда. Той е един от най-добрите ни български автомобилни пилоти, но тази Хонда, която управлява сега, е доста под неговите възможности и като мощност, и като демараж. Стигаме и до приятната изненада. Ето го Данчо Данчев,
Той бе най-бързия при автомобилите Лада в Сливенския Балкан. 7 място за Данчо Данчев в крайното подреждане с пасив от 17 минути и 47 секунди след победителя Еркан Казас. Получи се едно интересно състезание, което странно защо остана извън погледа на многобройните любители на автомобилния спорт. Малко бяха зрителите в Сливен и в Сливенския Балкан, но изглежда страхотните жеги бяха причина за това. Ето го и подреждането в челната шестица на 16-то международно рали Сосър Сливен, кръг от европейския шампионат с коефициент 5.